И здравейте хора, аз съм Дамайти Килърсис и както виждате днес снимаме на Clash Royale. Да, знам, че отдавна един или два месеца не съм качвал видео. Ония ден качих едно, но то беше заснето още преди 2 месеца, така че да, днес продължаваме с поетите на Clash Royale. И сега нека ви обясня какво беше станало докато ме нямаше. Първо, падна ми се Инферно бяка от Golden Chest и Lava Hound от Clan Battle Chest. Между другото, джойнах и в този клан Есковарите. Тук всички са големи печали. И да, направих си един много хубав с голем стрели, помпичка, Гоблинхът, Инферно, Дракон, Рейдж, Фарспирит и Скелетон Арми. И да, доста се разраснах, както виждате. Чест опенинга ни е почти готов. Още 15-16 битки, докато получиме и Супер Magical честа. Така че нека започваме. Сега ще видите как работи дека. Така, супер пускаме. Ако това не ни пусне нещо с... Добре, пускаме Инферното. Арос. Така. О, даже мъж ще успее да убие москитърката. Да, супер! Получих 2 на цената на едно. Това е много добре. Да беше ударил малко и по колата, нямаше да е зле. Така. Следващата ни карта пак е кулмеха, така че няма проблем. Почваме. Така. Оп. И го пускаме. Айде да зарежи по-бързо. Това май трябваше да го оставя май на минимите, ама няма значение. Така. Оп, взимам кулата тук. Да, тук най-голямото комбо е Гоблинхъпта, Инферното и Големът. Това е най-голямото комбо. Така. Помпичка. Не! Един фарспирит се удали от своето племе. Охо, активира ми главното коло. Браво на него. Топич, много ме хареса. Така. Гоблинхата също, Скелетон Армито също. О, пеката не успя да ни фрасна кулата. Десет, 9, айде хора, бъдете с мен. 7, 6, 5, 3, 2, 1. Победа! Победа! 30 коронки и един силвър чест. Доста добре за мен. Айде ще му тунетно. Така. Втора битка. Да видим тук къде ще имаме късмет. Вeste направо за Гоблинхата да... не, селексир колектор. Айде селексир колектор ще почнем.
Окей. Той е поезен човек. Добре, бе, как пани скелет не се сети да ми врасне главната кола? Следващата пък не е попичко. Така че мисля направо да му почвам с комбото. Когато му свърши поизъна. Добре, почваме. Едни фар спирите. Това беше малко подличко и гадно. И какво ли още не? Тук дракона ми замина. Това е поне... Празни надежди за това инферно. И да, тук силно ще паднем. Ето скъдето намето не се сети да зареди. Така, фарспритите нищо не направиха. Това е аре обикам момиче и тук загубихме, тежко загубихме. Много гадна загуба, Двамата костахме и кулата. Празни надежди, просто празни надежди. Сега се притеснявам да още един батъл. Айде пак. Ако пана... Така се заксех, колкото направо ще почнем. Айде бе, убийте го този бе. О, тук се получи доста добре. Тук доста добре се получава за сега. Добре, ще му вземем кулата, бе. Така. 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 Помпичката пускаме. Мале, доста си не мине има това. Така. Ваш приятел са герои, спасиха един миньон. Аз па миньон гоблин. Така. Оттегляйте се.
О, не. Тук може да ни вземе кулата. Вземи кулата, бе. Много смешно нещо. Добре, последен батъл за днес. Ако паднем, падаме с чест. Така, мисля му почна на подгубнихата. Да отормозим. О, помпичко. Ще ни дразни той за голям, а? Сега дано да пусне миньони. О, скелетчета оцеляха, майко. Хайде, вярвам във вас. Четирима гоблини. Трудно е се да поведат ако. Майко, доста демечи набиха. Не съм го очаквал от гоблини да набият толкова демечна кола. Така. О, рейджваме ги! Хайде, искам тук да поведем. Тук искам да попея. Побием го! Биеме го! Пръстах му царя! Биеме го! Какво? Песвет, не, няма как. На 14 му остана кулата, сериозно ли? Мале. И хора, това ще бъде всичко за днешния епизод. Надявам се да ви е харесал и адиос!